Ако някой умре, другите целта и да го пазят. Да, минимум двама трябва да правят. Не, едно момче. Не бе, точно. Брат, аз... Стреляй, ако целен прес стои да знаеш, че се брои. Ако се къса. Граната. То с каска ли? Брат, скаска ли си? Не, той избяга, не ги фърля. Той се оплаши само като чу за граната. Ами стой ти, той ще се покаже пак. А там? Ама той горе, той... Оп, скочи! Умря ли бе?